Минавайки през таблетите и смартфоните на Acer, съвсем набързо подобрените Aspire S7 и новата R7 версия, които вече сме показвали в ревюта и клипове на Laptop.bg. Това, което са подобрили Acer в S7 варианта при техният Ultrabook, работили са най-вече върху клавиатурата, с която имам наистина много приятен ход в тази обновена версия, както и в хардуерно отношение, най-вече по отношение на батерията и дисплея, като вече ще се предлагат две, не само Full HD резолюцията, а както и QHD резолюция. Това, което традиционно ни предлага варианта SSD, както и по-дълъг живот на батерията, не само заради Haswell платформата, която вече се използва тук, но и заради подобрен капацитет от страна на Acer. До 8 часа като живот на батерията ни обещават те. Разбира се, всичко хубаво, което казвам за модела, идва и с някои забележки, които аз имам към него, но те сякаш присъстваха и в предишния вариант. Твърде, наистина много приятен, много тънък дисплей, но когато притиснем леко задната част, може да видим, че има известни деформации по матрицата. Разбира се, те са съвсем мигновени, изчезват веднага, но е нещо, което прави впечатление. Не съм убеден, че глите на виждане ме впечатлиха твърде много, но все пак тук светлината е по-специфична и ще оставя потребителите сами да преценят, но от това, което виждам, това мога да кажа. Преминавайки към R7 версията, най-вече работа върху отново процесорното поколение Haswell на Intel, което е въведено тук, възможности за повече RAM и традиционно имаме по-добри дисплей, поне според мен спрямо Ultrabook версията, както и подобрен химикал за писане или стилус, който вече ни позволява далеч по-лесно да работим с операционната система и компютъра като цяло. Запазена е, меко казано, странната позиция на тъчпада, запазена е и така наречената Azel Panta, която отново притежава своя интересен магнитен ефект, който виждате, ви позволява да закрепите по-лесно метални елементи, защо не и кламери, ако трябва да работите в офиса си. В общи линии това е от лаптопите на Acer, леки подобрения, но все пак е нещо, което компанията се е постарала да направи. Вие преценете дали моделите ще бъдат интересни за вас.